Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Sunt chule wani pekni e wati de pek nestafa ni hich priparo chetuka senka debela sunchu dolboka ni kafa ni dush ni rusa ni tekva chestut ni moch che v tvrdi od led na kamak sunchu vodata
водата нашата скъпата, тая да е живец ни дава. Тая да е пръст черна храни, пръст суха слънчо безплодна. Безплодна, но още жива, чака тя да се полее. Пък от теб чист лъч да глътне, да глътне слънчо да роди. Пак бяла едра пшеница, пшеница чернокласица. Да пълни клети амбари, клети ли слънчо паднали. Грини ни пак да се стоплим, да стоплим да разтупкаме. Тая гръд пуста ледена, че ни нас слънчо лъгаха. Че ни нас люто проклеха, унес две лами бродници. Бродници житомамници, два класа слънчо късаха. Два класа отсеканива, две чепки от всеко лозе. Две дини от всеки бостан, тъй тия слънчовещици. Крадоха, не се спираха, не спряха да пренесоха. Се е зрял плод от нашата земя, от нашата слънчо на друга. На друга земя дяволска, там дето не щеш да грееш. Не грееш то друго съмва, тази земя слънчо се свети. Се свети, що са две слънца, две слънца кът кръв ален. Две булки им брачно пеят, две булки слънчо ми се чини. На хоро се вият, гледат, гледат те, броят, що женат. Що женат мамени момци, сто момци слънчо лъгани. Лъгани от унес лами, ламите житоманници. Та изгрей тука лъч топъл, по-топъл слънчо, по-жежък. От унес две лоши слънца, да греят на кър дяволски. Твоя лъч, че пак ще пусне, ще пусне слънчо водата. Да пои нежно полята, полята и гърла сухи. Съхнали вече напукани, молят се слънчо за капка. За капка за света оручи, за момци бързо прибрани. За жътва зряла обилна, за тебе слънчо прекрасни. Чудо е, чудо тук стана. Изгря пак слънчо прекрасни, събуди жадни юнаци, събуди гладни невести, невести млади гиздави. Женат те бели засмени, бели по черната нива. Черна са бели биволи, биволи дърпат те тежко. Каруци пълни ковчези, връзпълни со златно зърно. Златно кът слънчо ги дия, вирнат там не ще да слезе. Не слиза от три дни вече, взе нощта слънчо за своя. Държи я, не ще да пуска, до рден е всичко озрее. До рден е грозде се пукне, до рден е клас се прекърши. Тичат се бързи жетварки, бързи кът сто пеперуги. Подир тях мек дъжд се сипе, благора си ситна русица. Борят се те една друга, коя ще е ерген над жени. Коя ще повече прибере, да пече, че пак си момци.
си момци со пълна торба, пресне те пита да носят. Пекната во слънчева пещ, пещ мощна, едра могила. Пратиха момци петлите, отвъд при земя долна, да пеят вечно, да будят пустия черен там дявол, да не спи, да не хич ляга, сенива той да забрави, все лозе той да не помни, да жена дорде остане, само сноп под свита брада, брадата там на нивата, да роди пак до година, да бъде силна земята. Да сипе дъждец небето, пак тежки пълни каруци, да дърпат бели волове, волове сурови красни. Красни са прежди червени, врее слънчо как ни опази. От пуста дълбока сянка, как пусна пак бистри потоци, как поля пак черни ниви, от камък вода потече. Потече жажда потули, да вземи ти таз пита слънчо. Бъди сит, пъни, споминай, споминай до догодина, тогас пак топло да грееш, пак лозе ти да отрупаш, пак зърно клас да навежда, но иди слънчо, ликни си, че три дни вече не лягаш, поспи пак, ела поутро, поутро нас да пробудиш, пръв поглед тебе да зърне. Жътвеника като книга дори не би трябвало да принадлежи на този свят, в смисъл, че няма някакъв еквивалент в историята, въпреки че реално аз се опитвам да го накарам да изглежда като част от историята. И всъщност най-големият ми проблем беше, че до голяма степен аз искам да се влияе, да вярвам от българския фолклор и историята и декоративните му традиции и всички тези неща, обаче до голяма степен книгата в най-красивите си примери в български контекст всъщност е била богослужебна по някакъв начин. В най-общ смисъл Евангелия, часослови, псалтири и така нататък. И аз исках по някакъв начин да я върна малко по-близо до хората по някакъв начин. Исках да си представя някакъв свят, в който българският селянин от миналото всъщност е правил книга за други цели, освен богослужебно, за някакви си негови си цели, разбрани по негов начин, защото едно от нещата, които страшно много ме впечатлява в народопсихологията на българина от старо време, е, че много смело подхожда с измисленето на сакралната действителност, която реално не се вижда. Всички тия приказки за Стопана, за самодиви, за лами, за вампири, за бродници, те не се виждат, но са представени толкова живо, че определя до голяма степен бита и ритуалите и като
цял календара на един селянин от миналото, което мен винаги много ме впечатлява. И още повече ме впечатлява е, че тия всичките неща, въпреки че са, могат да бъдат много общо едно с друго в различните райони, до голяма степен са коренно различни. Погребалните обичаи, сватбените обичаи, дори облеклото и всичко останало. И така по някакъв начин исках да си представя, че има някакво магическо кътче в България, в което са използвали книгата като някакъв вид обект за изпълняването на някакъв техен ритуал. И в случая исках да е за жътва, за плодородие, нещо, което със сигурност е вълнувало всеки човек, който си изкарва прехраната от земята. В тази връзка книгата всъщност представлява две песни. Две песни, едната от които е като оплакваща и втората вече е като изпълнено едно желание и всъщност възхвалява. И двете са насочени към слънцето и първата го вика да дойде да помогне, защото нещата не са добре. Хората имат нужда от неговата помощ. Той е някакси представен като по-голям брат някакси, защото се подхожда към него с много уважение, но пък от друга страна не е като крал. Не е като някой, който не е достъпен, ами наистина е някой, който е, знаеш, че е там да ти помогне и съответно те го викат едновременно с любов и с дълбоко поклонение. И съответно той се появява някъде в някакво време и започва втората песен, която всъщност му благодари. И един вид хората се отвръщат на жеста, който слънцето е направил за тях. И самата книга също, освен че тези песни ги написах аз, те не съществуват, но са дълбоко повлияни от всички български песни, които съм попадал, които се пее за жътвата или пък за по някакъв начин опасност от изгубване на реколта или пък по някакъв начин любовни ритуали свързани, които се случват на нивата по време на жътва или нещо такова, и съм взел множество от повтарящите си елементи и съм ги добавил в тези песни. Нещо друго, което е извън нормалността на нещата, е, че исках тази книга да бъде част от някакъв празник, някакъв ритуал, който също не съществува. Просто за да успея да впиша книгата по някакъв начин като обект, а не да е като трън в очите в тази действителност. И просто си представих как всяко голямо семейство, да кажем, че има по един такъв жътвеник и всеки е с неговите песни вътре. Това са семейни песни. Идеята на тия книги е не да служат на семейството, защото семейството ги знае тия песни. Идеята е, когато някой друг от друг род има много голяма нужда от тази помощ, жътвата му да сполучи, да има добра реколта, и то да отиде при това друго семейство, да поиска неговия жътвеник и да ги изпее двете песни един път на полето, четейки ги, но после да му върне книгата, така че той да не запамети песента. Все пак да уважи неговото съкровище. Един вид това е като прекопаване на почвата по един свръхестествен начин, като една смяна на културите. Един вид, че все едно, да кажем, че ти 10 години си пял на нивата си от твоя жътвеник или поне твоите песни, но в един момент реколтата започва да заслабва и както нормално би се сетил да смениш културата, така че почвата да се възроди малко, така и по същия начин нормалната действителност, така и в свръхестествената действителност, да,
да направиш същата смяна в някакъв начин. Всъщност има едни три големи разминавания с тая книга и с действителността, и тя е първото, че книгите не са използвани за такива цели в българския контекст изобщо, особено за такива ритуали, до голяма степен, защото селените по това време са били неграмотни и ако са били, със сигурност не са си използвали способността толкова много за записане на фолклор. Тая чест обикновено се дава на разни свещеници, даскали, като цяло учените хора на времето, които им се е налагало да работят с писменост, текст. Второто нещо е, че тези песни не съществуват. Те са нещо измислено сега в съвременен аспект от съвременен човек, въпреки че са писани за едно по-минало време по някакъв начин. Третото е, че тази книга е част от един контекст, който също не съществува. Тя е създадена за един празник, който не съществува. Но някак си исках да направя така, че да не изглежда невероятно. Да изглежда, все едно може да се повярва на тая книга, че може да съществува или че може да съществува в някакъв наистина особен географски или пък свръхестествен кът. Някак си исках да използвам не толкова директно фолклора, да откъсна нещо от него и да го сложа в моята работа, а по-скоро да го видя като една рамка, като една някакси арматура под повърхността, там където се повтарят нещата и ожето върху които се крепи конкретиката, и така да създам нещо мое, нещо да се гради върху тая рамка, но все пак да стои върху тази здрава и красива рамка на фолклор. Но така или иначе тая книга е по друг начин един израз на мен самия, едно пленуване по едно време, което идеализирам, може би прекалено много. Но града в цялата си грамадност просто лишава толкова много, и аз много съм искал с нещата, които правя, да се откъсна от него, да избягам в някакъв друг свят, колкото и банално да звучи. Но стремежът беше тази книга да е красива, не само с подвързията си, но и вътре с рисунките си, които исках да са наивни и някак си така необременени от стремежа към изящество, както множество от пастирските занаяти са направени, всичките купички чашки, малки двоянки и други музикални инструменти, които са изрязани с черти и риски просто за наслада на самия ползвач. Майстора се явява и потребяващия директно неговото творчество.